Могилата на АТП е една от най-големите могили. Тя е разположена югоизточно край село Маволе и е първата по размери. Преди да започва разкопването. Изток-запад са 25 и север-изток са 30 метра. Височина 21 метра. Профила изток-запад изструва 18,5 метра. Профил север-юг. Обем на могилата на 73 000 метра на върха има изкоп с размери 3,5 метра, като се предполага, че реална височина преди падането на изкопана е била 26 метра. Сега ще разгледаме могилата. Археолозите все още не са готови с обекта и съответно, когато вече Министерството одобри това, за което ви разказах, този храм, дай Боже да е скоро, ще има снимки, но има много видеа в YouTube, там можеш да разгледаш. Вече и самото откритие на тази кула, която вече е заровена, защото трябваше да се консервира. Както ви казах, през 2014 година могилата изглеждаше по този начин. Това е най-голямата могила на Балканския полуостров, съответно диаметър 150 метра, височина 22-23. Когато започнаха да разкопават, беше 24, но съответно трябваше да отнемат, защото ви казах, че от южната страна, т.е. да бъде тази могила, предполагаха, че е тракийска, започнаха да копат, не стигнаха, там археолозите стигнаха до една каменна стена и съответно започнаха отгоре. В периферията на могилата също си мислиха, че могат да намерят тракийски поведения. Но всъщност, виждате ли ето тези дупки? Знаете ли как им казваме? Това са култови ями. Идва от култ и яма. Ямата какво представлява? Дупка. Те са ги правили, защото са вярвали, че когато започнеш, особено в Рим, нов обект, т.е. дали ще е на императора огромното имение, дали ще е могила, която те ще погребват своите владетели. Те са вярвали, че трябва да имат такива култови ями, които са заравили своите керамични съдове пълни с монети. За съжаление, при нас те бяха чупени и монети бяха открити около няколко медни и няколко сребърни. Обикновено датираха по времето на Констанция II или Аврелий, което говори пак за римски период. И така нашата регион. Какво занимавате децата?
Здравейте, да ви кажа добре дошли. Вие се намирате в образователен център Малтепе. Нашия основен материал, с който работим, е керамиката, тъй като се намираме до археологически комплекс Малтепе, до могилата Малтепе. И тъй като най-често срещания артефакт навсякъде по света се оказва керамиката, затова замисъла на този център е децата тук на място, близост до археологията, да се запознаят с този материал, който е така важен за хода на човешката история. Образователната ни програма е с 3 раздела. Един образователен пакет глина, образователен пакет керамика и образователен пакет археология, като във всеки един от образователните пакети има 3 части и започваме винаги с разказ за археологическите разкопки на могилата на Малтепе, за хода на археологията, за самото начало, за поврата в археологическите изследвания, след което има в учебната зала децата получават един теоретичен урок, който съответства на избора на урока на преподавателя. И накрая вече завършваме с практическа работа, като метода, който използваме в образователната ни програма, основният метод е учене чрез образование. Това е целта. В хода на урока децата да извършват занимания, които са с учебна цел и да им останат незабравим спомен.